Здравейте, мили мои! Днешния разклад ще бъде на тема какво иска да ни каже Вселената, какво трябва да знаем в тия няколко дни. Какво иска да ни каже Вселената? Да видим. Не забравяйте, че това е общо четене и няма да резонира за всички. Вземете само това, което ви резонира. За лични разклади, знаете, пишете ми на лични, Кейт Балу на български ми е фейсбука, на месенджер. Ако не може да ме намерите там, пишете ми на лични в TikTok, да ви дам телефон, да ми пишете на Viber. Аз работя единствено и само с дарения, така че ще ви дам банкова сметка, за да преведете колкото имате на сърце за стореното ви добро. След като ми изпратите снимка на транзакцията, ще ви запиша удобен за вас и за мен час. Разкладите стават на живо в видеоразговор, на месенджер или на Viber. Същото е и с восъколеенето, което изчиства всякакъв негатив. Така, заради многото появили са мои фалшиви профили, отново напомням. Никога на никого не пиша първа и не предлагам нищо на никого. Отговарям на вашите съобщения, когато вие сте ми писали. И така, да продължим темата. Какво иска да ни каже Вселената за тези няколко дни? Какво да имаме на предвид? Така, за някой от вас, някой, който е бил с вас фалшив, манипулирал ви и така нататък, Вселената ви предупреждава да внимавате много с него, да не се доверявате явно на някакъв приятел или близък и така нататък, защото този човек има много лъжи, много тайни и е голям манипулатор. Въпреки всичко обаче той ще се получи заслуженото, защото ще го застигне страшния съд. За други от вас съвсем скоро ще получите някакви новини. Значи новините, може да е някакво съобщение или пък обаждане. Става въпрос за някакви бедни отношения. Най-вероятно за хора, които са разделени или са скарани. Ще получите от този човек, с който не сте заедно, с който имате бедно отношение, липса на комуникация. Ще получите или съобщение, или обаждане. Този човек иска отново да се завърне в живота ви, но да бъде победител. Така, за други от вас Вселената иска да ви каже да не се притеснявайте, идват към вас само щастливи дни от тук нататък. Отваря ви се финансовия канал, разсичате всякакви неприятни ситуации, премахвате фалшиви приятели, прекъсвате връзки, които не вървят от дълго време и нещата започват да ви се подреждат. Някои от вас ще срещнат своя човек, който е отреден от звездите ви, значи възможно е този човек да бъде от огнените знаци, а е възможно просто да е човек, който ще ви запали от самото начало, като любов от пръв поглед и така нататък. Други от вас ще получат някакво извинение от любим човек и ще разкрият някакви тайни, т.е. този човек ще дойде, ще се извини, ще приключи с тайните и ще ви поднесе чашата с любов. Ще ви предложи, ще намери силата да си признае всичко и ще ви предложи да започнете от начало. Други от вас ги очакват много добри финансови постъпления. Тези дни Вселената иска да ви каже, че това, за което много дълго време сте работили, най-сетне ще бъде увенчано с успех. Така, нека да погледнем и какво искат да ни кажат картите на съдбата за тези дни.
Какво искат да ни кажат картите на съдбата? Така, знаете, че днес е пълнолуние, кървава луна и освен това съвпада с пълното лунно затъмнение. Днес е момента, когато може да рестартирате изцяло живота си. Може да си пуснете хубава нежна музика, да си запалите свеж, да вземете лиси химикал и да напишете всичко, от което искате да се оттървете, примерно безпаричие, скандали, разправи и така нататък. Изгаряте го на свеща и го пръскате през прозореца или през терасата. На друг лист с червен химикал най-добре може да напишете всичките си желания. Сганете листа на 4, поръсете го с захар и го оставете така, докато мине пълнолунието. И тогава вече, след като свърши пълнолунието, може пак да го изгорите и да пръснете желанията си през прозореца, за да могат да отидат при боговете и да ви изпълнят желанията. Така, картите на съдбата ви казват: пътя е избор, кръстопът и нова съдба. Трябва да вземете важно решение, което ще промени вашата съдба напълно. Лисицата, това е хитрост, лъжа, умение да се манипулира. Внимавайте с човек във вашето обкръжение, който е хитър и лъжлив и ви подлага на манипулации. Бъдете нащрек, защото не всичко е такова, каквото изглежда на пръв поглед. Къщата символизира уют, сигурност в дома. Очаква ви стабилност, традиции и семейна топлина. Ковчегът е край на някакви загуби, край на тежка загуба, след него идва ново начало и ще имате просветление. Метлата носи конфликти и спорове, изчистете напрежението, за да намерите мир и любов. Жената, това е силна интуиция, нежност, емоционална дълбочина. Това е сърце, мъдрост и вътрешна светлина. Това бяха картите на съдбата, това бяха посланията за вас, това искаше да ви каже Вселената за тези няколко дни. Обичам ви, мили мои, искам да ви напомня, че скоро наближава 8 март. Какво по-хубаво от една хубава гривничка, най-добре с гранат, защото в годината на огнения кон граната носи много щастие, много любов, много късмет. Освен това е много силна защита и освен другото, граната е камък, който лекува, той е специално за сърцето, за сърдечно-съдови заболявания, за чисти капиляри, за чисти клетки и изобщо всичко свързано с кръвоносната ви система. Аз ги изработвам тези гривнички, освен че са ръчно изработени, са и много силно енергийно заредени. А ако желаете, а може и от друг камък, какъвто си изберете, освен това изработвам и колета. Ако желаете да направите един хубав подарък, освен това, който ще носи късмет и ще защитава, пишете ми налично да ви кажа за цени и да изберем заедно вашите щастливи камъни. Обичам ви, мили мои! Чао, чао!